Здравейте! Вие сте с предаването Healthy Lifestyle и с мен Джуджи. И тази неделя ще бъдем отново в ефира на най-новата здравна телевизия Code Health. Останете с нас при следващите минути, защото ще говорим за Insighting, интензивното дишане. Мощен метод за себепознание, трансформация и лечение. Ще ви разкажем и невероятната житейска история на Коко Шанел, най-важната жена в света на модата. И както винаги ще надникнем в света на любопитните новини от шоу-бизнеса и не само. Защо толкова много панически разстройства напоследък? Аз не мога да си го обясня. Стана модерно ли или... Да, да знам. Или наистина сме чак толкова тревожни. Какво тревоги имат всички? То дори ако се върнеш... Стана модерно да се живее по заготовка, фалшиво и според нормите на социалните мрежи и на забързващия се свят. Да, и на лайковете. Тоест стана модерно ти да не си себе си, да си в един френетичен ритъм, който не е твой ритъм. Да правиш неща, от които ти се гади, да живееш живот, който не можеш да понасяш. Естествено, психиката има своя праг на издържливост и първите механизми, които се включват, са генерализирана тревожност и или депресия. Тревожността стои зад паникатаките и с това обяснението, защо те са толкова масово ендемично разпространени, защото човек живее чужд живот. Опитва се да се вкара в един кълъп на някакъв успех или на някакви атрибути на успеха, които нямат нищо общо с душата. Нито са неговите, нито са моите, нито са твоите. Това е един абсолютен фалш. Аз мисля, че това е тема, която ще направим живот и здраве по-нататък. С удоволствие. Това е основна тема на лекцията. Наистина... Има винаги някой друг избягал след тази лекция. Защото много хора не могат да понесат истината за живота си. И затова, когато ме питат, има ли някой, който не се е оправил от дишането, става дума от тези нормални състояния. Не говорим за някакви тежки. Някакви по-сериозни, Казвам, да, има тези, които не искат да се променят и които ги е страх да заговорят на езика на истината за себе си и за живота си. Ами който го е страх да не ходи, какво беше, който го е страх от мечки да не ходи в гората? Лошото е, че те остават там, където са. Те са в гората, но не го знаят.